Отново случай с агресивно куче, което тормози жителите на цял софийски квартал. Този път питбул смъртоносно нахапа пинчер. Това оказва се не е за първи път. Поредният инцидент стана причина жителите на ЖК Изгрев да се обединят в желанието си първо кучето да бъде отнето, а второ стопаните да бъдат санкционирани. Вероника Димитрова е на живо. Добро утро! Добро утро! Това се случва в Борисовата градина, тук близо до столичния квартал Изгрев. При нас е собственичката на пинчерите. Всъщност виждате едното куче, което е било в деня на инцидента. Нина е при нас. Разкажете ни какво се случи. Ами при разходка около 18.30 часа са били във вече в горичката. 31-ви. На 31-ви, да, в събота са били в горичката и питбула, питоподобното по-скоро е идвал... Приятеля на вашата майка разхожда... Да, кученцата, и когато е видял първо Томи, той е хванал него. Томи успява... А собственика, нека да кажем няколко думи за собственика на питбула. Собственика на питбула, той винаги го разхожда без повод, без наморник. Много рядко е с повод, но без наморник почти винаги. Това са баща и син? Баща и син. Не се знае на кой точно е питоподобното. Твърди се, че е подарък. И хваща Томи. След това пуска го. Не знам как опитва се измъкнал. И хваща Роби директно за гърдите и го понася по-навътре в гората. И вече опита им да го спасат е неуспешен, защото просто няма как, че той е вече починал на място. Има щупени ребра, разкъсано сърце и така. Какво ви разказваш с приятеля на вашата майка? Какво точно не станало, понеже собственика на питбула е твърдял, че пинчера е нападнал питбула? Ми няма нищо вярно в случая, защото питбула се е спуснал отдалече. И първо е хванал Томи, Томи се измъква, не знайно как, и хваща Роби. И Роби вече не. Не успява се измъкна. Подали сте жалба съответно в полицията? В полицията, в общината. Правила съм аутопсия на Роби. Протокола е в мене. Даже сега ще бъде показан и пред вас. Смъртта е мъчителна, както е описано долу, с чупени ребра, разкъсано сърце и бели дробове. Нека да чуем какво каза собственика на питбула пред нашата камера и ще се върнем отново. Седи, ми е личен. Ако искате го погледайте, аз съм с отговорност в момента. Кучето се води с повод и наморник на обществено място. Публично се води, а иначе в гората, обозначеното от общината, се маха наморника като е жега и се води само на кишка. В случая другите две кучета са били отвързани не на кишка и те са нападнали моето. Моето има рана на ухото, след това то е отвърнало. И така е стигнал. Като моя баща лично е скочил върху моето куче да се разтърват двете по-малки кучета. Хванал го е, има наранявания и на кръка от това нещо. Има да. И предишен случай. Да, има предишен случай. Заведен е към районното. Има го черно на бяло също с камери. Безпризорно пуснато куче захапва моето за кръка. Моето е на повод. Вие добре ли се грижите с правото? Да. Радва ли е хора? Не, хора до сега нито е захапвало, нито е нападало. При нас има и други хора от квартал, които казват, че всъщност това не е първия случай, в който питбула е разхождан без наморник, без повод. И вие твърдите, че има и други нападнати кучета, дори хора, разкажете. Да, добро утро. Има и други нападнати кучета. Имам снимков материал изпратен, имам видеоклипове изпратен. Разкажете ни и случай. Ами на други кученца, пак не съм... Не знам точно породите, кои са, но, нали, какви са, но хората, има много хора, които са ми спрашвали, те са подавани жалби срещу този човек. Това не е веднъж, два пъти. До този момент никакви мерки, доколкото знам, не са взети. И днеска може да е куче, утре може да е човек. Тук също има жена, която има какво да ни разкаже. Добро утро. Добро утро. Този човек... съм го виждала много често, не го познавам лично, но моята дъщеря има голямо куче. И връщайки се от гората, ми разказа, че същия питбул се е изтръгнал от ръцете на собственика и се е хвърлил върху гърба на дайното куче и се е впил зъбите. Тя отишла в ужас да го изтръгне просто с ръце.
И... А с повод ли е бил? Ами той държал нещо подобно на повод и казва, че той се изтръгнал от ръцето, изпуснал един вид. Не бил без намордник. Без намордник, а друг път съм го виждала, в ръцето си държи нещо като парцал или някаква скъсана каишка и казвам и той намордника му е скъсал го, бил го скъсал. Има оправдания винаги. Има оправдания винаги и се държи малко така надменно, ако човек го види и се стресне, нали, и той така е доволен от това нещо. Моето куче, например, сутрин го разхождам рано и изведнъж изкочи зад една кофа, кучето беше пуснато. И почва веднага да обвинява другите, че едва ли не някой иска нещо да му направи на кучето. Просто търси конфликти. А вие реално се страхувате да се разхождате вие и вашето куче? Разбира се, че се страхуваме, защото кучето просто не се гледа адекватно от стопаните си. То е насъсквано срещу други животни и хора, което не е разумно. Има и жалби писани. При нас е архитект Павлета Пеловска от район Изгрев. Добро утро. Добро утро. Аз разбрах, че в полицията има жалба от миналата година. Да, както за в районната администрация. Това де-факто е втори регистриран случай, като първия случай съответно е завършил със съответните санкции. Това е този въпросен случай, който споменах ли? Предишния, от миналата година, точно така. А към момента, съответно по настоящия трагичен инцидент, което вече доказва, нали, не за случайност, а за рецидив. Съответно, това ще ни позволи да наложим максималната санкция, която след новите изменения вече е 1000 лева. И отделно, след работна среща, която проведахме вчера с представители на Първо районно, сме внесли преписката в прокуратурата. Очакваме в най-кратки срокови тяхните указания за последващи действия по отношение поведението на собственика. А защо той какво обяснява? Защо разхожда кучето? Ами, без повод, без намордник? Към момента той при предишния акт не оказва съдействие за връчването, затова то се наложи да стане по определен друг административен ред и общо взето нямаме съдействие от негова страна. Сега предполагам, че органите на реда по тяхните процедури ще успеят, нали, да го привикат на съответните разпити, за да може да даде и неговото становище. Но да, това е втори регистриран случай. Така че тук вече не говорим за инцидент. А вие споменахте, че кучето всъщност питбула се тренира да убива котки. Целият квартал казва, че този човек насъсква кучето да убива котки, да. Даже вчера ми казаха, че има нова разкъсана котка, малко по-надолу в градинката, но не знам точно къде е. И само пак да уточним за санкцията от първия случай. Санкцията от първия случай към тогава действащите наредби беше в размер на 200 лева. Сега вече с измененията позволява да му се наложи санкция 1000 лева, което говорим е за разходка на агресивно куче без намордник, което се е задължително от закона. Смятам, че всеки един собственик на куче е абсолютно запознат с това изискване. Така че тук... Плаща ли този човек санкция? Към момента не е платена санкцията от предишния случай. И каква е следващата стъпка? Какво можете да направите? Следващата стъпка, съответно, ако той доброволно не плати тази санкция, ние изпращаме производството към НАП и те съответно публично го събират по тяхните методи. Ние го поканихме тук да присъства, както виждаме. Не, тук вие само с... Ами аз също съм пострадала от това куче, смисъл моето куче е пострадало. Стана точно тук. И имахме късмета, че имаше хора, които да се претъчат на помощ. Този човек, просто не знам, нямам думи. Явно не се грижи адекватно за това, което... Не. Добре, благодаря ви. Трябва да приключваме, както разбрахте. За съжаление, много инциденти. Благодаря ти. Много възмутително. Целият квартал е пропищал. Накрая полиция, пък и зоополиция, община не могат да се оправят с един собственик с едно агресивно куче. 200 лева глоба имал, но той даже не е и платил. Сега му налагат 1000 лева. Ако пак не я плаща и не се взимат тия пари, очакваме следващи инциденти. Смъртоносни и то, както се вижда.